Фактически, когато чете човек книгата, си задава постоянно въпроса какво е било тогава, т.е. преди 10 ноември, т.е. 70-80-те години, какво е било през 90-те години, които са доста така сериозно застъпени в текста, и тъжната съпоставка какво е сега. Искам да те попитам, от позицията на това, което си разказал и което е включено в книгата, как въобще гледаш на сегашното, бих казал, калпаво българско време? Първо, да не забравяме, че аз съм сърбин все пак. Не го забравяме това, да. И нямам 9 ноември. 10 ноември. 10, да. Нямам и 9 септември. Така че това не са моите дати. И с нищо не ме вързват ни преди, ни след. Вързват ме хората. Хора, които се познава преди, с които съм минал някакъв път съвместно, и хора, които, тези, които са живи, защото има вече доста, 8 души от филма имам една идея, вече се горе. Много. Така че, как гледам на това, което е сега? Мисля, че това го казва Сашо Морхов в едно интервю, като бях на Сколио и с него. Преди обед ли се казва, сутрин ли, на битви нещо. За фитила? Не, за това, защо съм направил аз, той питаха мене, а той отговори, защо съм направил този филм. За да видим какво е било, какво не е трябвало да бъде, за да не го повтаряме сега. Това беше и основната идея на продължение. Имаме една идея, която направих там 97-ма на споделени мисли идеи. Така че смятам, че ония ентузиазъм, който имаше тогава, ония хъс, глад да се прави нещо, да се твори, сега много липсва. Тук само ще похваля, защото ги гледам художници млади, пловдивски, Мич и Благоверната. Те се организирали перфектно. Тук се направи една галерия, ателиета, една съборетина тук на моста. Дете. Сега София какво става, не знам. Но тук само те по изобразително изкуство са успяли някъде да задържат това, което са имали преди, предполагам. Нали? Докато София е една вечер, една нощ. Рядко пътувам нататък, обаче се случи така, че останах една нощ в София, обиколих цяла София. Всички възможни места, където сме събирали някога, всички тези герои, които са в книгата, нали? И за цяла нощ до 3 сутринта, единствено познат човек, който срещнаха в цяла София, беше Асия, барманката на Хамбара и Любен Дилов син. Що? Той беше там, никой друг. София не живее вече. Мен русичанин, като ме срещаше преди, сега не ме среща, айде бе, отвори нещо да имам къде се събираме. Защото аз държах един ресторант там с салата от найлона, бивши. Добре, още нещо да попитам преди да питам Бога. Той е малко така, ако позволиш философски въпроса. С годините бунтарството почва ли да се тушира? Почва ли да спада? Естествено спада. Първо приспиват се тези функции, които сме имали като млади. Не. Аз вече не се сбивам. Наистина се биеха преди. Не позволявах никой така да ми каже нещо. Не. Обаче вече няма. Вече не ме интересуват, почти нищо не ме интересува. Преди всичко ме интересуваше. Всичко. Ако видя някаква програма на компютъра, която аз не трябва да я разучи. Тоест тази твоя прословута любознателност, за която ти толкова настояваш, тоест тя започва с годините да... Абсолютно, да. Всичко отива нататък. Сега сте ви направили паметник при живе, каня всички на 400.
Теми табу не е имало, но съм спестил няколко имена. Примерно, когато сме говорили за някой български артист с история с отрицателен знак, е останал като известен български артист, а не с името си. Добре, има ли репортери сега тук? Няма. Да, сега няма репортери. Да ги кажа и двамата, защото са двама общо. Да. Един е Стефан Болдобрев, който не би пил ракия с него, ама посмъртно. И втория е Графа, когато не мога да гледам. И има причина за това, и то яка причина. Не то за Граф, нали? Не, Граф е. Ама и той покрай ония ще изгори. Тогава му казах... Владо Ампов, Граф. Теми табу не е имало по проста причина, че тази книга тя е плод на много спонтанни разговори. В смисъл, тя е следствие на всичко това, което вече е било изговорено. И когато вече почнахме да говорим, аз му просто за пореден път отключих цялото това нещо да се изсипе като суров материал и вече с теб да го оформим в книга. Но не, то даже това е същината на книгата. Та непоправеност, този... Това беше една трудна задача с него, когато решавахме, като бяхме решили да не намесваме в този творчески процес, да не намесваме самия Блажо. Нали? От една страна да загладим някои ръбове и то поради моята страхливост. В крайна сметка аз не искам да забърквам издателството в някакви войни, в някакви скандали и така нататък. А от друга страна, той е човек страшно пиперлив, страшно рязък, страшно искрен в своите позиции. При него, доколкото виждам от текста, няма никаква лукавост, няма лицемерие, нали. И в крайна сметка ние сме длъжни да съхраним духа на Блажо Николич. Т.е. книгата да е истинска, тя да не е гледжосана, тя да не е вчесана, тя да не е изшлайфана, нали, че да не го познаете, ако го познавате в живия живот. И аз се надявам и съм сигурен, че вие ще го разпознаете в книгата такъв, какъвто го познавате. Тези от вас, които го познават, а тези, които като мен не го познавах преди това, така, как се казва, в къс пас, аз мисля, че ще можете да си съставите правилното впечатление. Всичко е окей, аз нямах нищо против за кръглите там, те ръбове, нали, като Владо Графа, като това, като они, защото са ръбове направо. И двамата. Не бе, ти и други споменаваш, бе. Споменавам, Стария директор на театъра. Да. Казахме, че на маса няма да говорим за гадни неща. Аз между другото съм много доволен от тези неща, защото Пловдив има нужда малко от такива антиконформистични Става въпрос за Емо Бонев и за Петър Кълков. Хора, с които също не бих пил ракия, ни на погребения, не на сватба. Важното е да знаете, че за всеки момент, който аз го фиксирах като такъв, да го наречем, винаги съм питал Борис, говори с Блажо Николич, го попита, има ли нещо против това да го махне. Тоест, нищо не е правено през главата. Не съм казал, че сте правили нищо. Имаше един период, в който си говорих повече с Краси, отколкото с жена ми със сигурност поне 2 месеца. Но да. Смисъл, всичко сме се допитвали до Блажо. Може ли, не може ли, не може ли. Ти каза, че тук половина са ми роднини, комши, поздравления за всички. Благодаря, че сте дошли, защото другите колко щехме да останем? 6 души общо. Така че браво. Няма хора. Няма, бе. Измряха хората, бе, мамо, да. Трудно ми е да говоря. Аз много се радвам, че успяхме да го направим това нещо, защото все по-малко личността на човека има значение в нашето време. Все повече корпоративният модел, образеца на човека, така както си го представя дадено общество или нагласа. За мен голямата промяна може да дойде единствено от човек към човек. И Блажо Николич е такъв човек, който наистина може да променя неща и да помага нещата да се случват. Така че за мен тази книга е много важна, защото дава пример за един човек отвъд всякакви стереотипи, представи, тенденции, конформизми
Един човек такъв какъвто иска да бъде и такъв какъвто е бил и такъв какъвто ще бъде. С неговото отношение, с неговата помощ, с неговото неприемане на дадени хора, с неговия пример към децата си, към приятелите си. Да. Нека да не забравяме, че това е погледа на човек, който е дошъл от друга страна, от друг съседен нам народ. Общо взето човек, който се е оказал сред нас, някак си, би казал, даже почти случайно. И това всъщност е едно огледало, в което не виждаме себе си. Тоест как изглеждаме ние през 90-те и през нулевите години, по-късно, пък и сега, през погледа на човек, който е между двете култури, между културата на съседна нам Сърбия и между българската култура, защото някои неща болят, но е много важно. Много е важно да имаме един такъв поглед отстрани. И това за мен е много важно по цялата книга. Нали? Не напразно Борето, заглавието изцяло него, аз нямам никакво отношение към него, към самото заглавие. Смятам, че е много правилно подбрано, свой на чужда земя. Че е свое. Тоест ние го възприемаме като свой. Борето го възприема като свой. Той се възприема като свой. Но все пак да не забравяме, че България за него е била чужда страна, когато той идва. Това, което там по университетите го наричат културна комперативистика, т.е. сравнителни модели, какво сме ние. И между другото, вътре в книгата има един чудесен раздел към края на книгата, глава може би, където Борето го провокира да разсъждава върху това какви сме сърбите, какви са сърбите и какви сме ние българите. Тоест, какво нещо и кое е онова, което ни достига сега и през годините, защо има и живеем с едни митове, и ако щете клишета един за друг. Аз лично там бях много неспокоен какво ще прочета, но там практически ние не сме правили никакви промени, защото по същество това, което казва, на места боли, на места убива, както убива нова обувка, но според мен това е много, много вярно. И Евала му права, че той не изпада в някакви хвалебствия, похвали за нас българите. Той си позволява да критикува и сърбите, но и нас. Аз, например, като негов читател, съм напълно съгласен с тия негови оценки. Така че това също е много важен момент, което беше включено в книгата. Деликатен момент, деликатна част от книгата, но важен момент. Сашо Морков, веднъж бяхме пак той, Колю и аз, пак имаше същото интервю. Нещо говорихме и аз се сетих, че някой от кинаджиите български, приятели, нали, софиянски тогава, гледал Буре Барут, филм на Горан Пасхалевич, който е по пиеса на Дим Дуковски. Не. Деян Дуковски, да. Тим беше друг. И мама, как не може при нас такова нещо да се направи? И аз тогава бях казал, така изтървах с риск да бъда атакуван директно. Нищо тук може да... На българина фитила му е или къс, или мокър. И не, аз съм се возил милион пъти автобус 102 от Овча купел до центъра. Нали? Тая факултета е от едната страна, Овча купел от другата. Мама мия, нали? Въобще Сицилия е детска площадка за нашия край горе. Е така автобуса и чувстваш едно напрежение всеки момент. Сега някой ще избухне, ще извади калашника и ще разстреля всичките. Защото до там стига. И чакаш да... Фитила му се да мокра. Не може. И затова не може да се направи Буре Барут в България. И тогава аз мислих, Сашо ще ми изпива тук в ефира пред камерата, обаче той каза, чуждеците по-могат да оценят те неща, защото все едно, представете си, че влизате в къща на някой си. Не в своя къща, в къща на някой. На гости ходиш и някаква миризма ти пречи. От домакините
не чувстват там миризмата. Те са свикнали. Това е ежедневие. Обаче ти като влезеш отвън и всичко ти боде очи, ноздрите, непцата, не знам какво нещо. Така че аз не се притеснявам да кажа какво мисля. За вас, за швабите има ли тук? А за французите не ти казвам въобще. Мич, хай. Така че това е. Аз